Здравейте, приятели! Днес започват началото на коридорите на прехода изцяло към Златния век, като сега ще преминем през няколко коридора и единият коридор е днес, 12-2021 и след това имаме 21-12-2021 и с тези портали, двата, които преминаваме в момента, започва прехода на цялото човечество към Златния век, тъй като в миналата година на тези портали преминаха само звездните души. Звездните души, това са хората с годишни кодове, които са от 7 до 13, тези, които са родени до 2000-та година и тези, които са родени след 2000-та година от 7 до 16. И съответно, какво представляват земните и звездните души? Значи земните души са тези души, които по принцип живеят тук на Земята и не са завършили своя етап от еволюция на тази планета. Нашата планета е като училище и примерно тя е от училище от първи до четвърти клас. И когато се запишеш от първи до четвърти клас, ти не можеш да отидеш на училище, не можеш да отидеш в 5-6 клас. Трябва да завършиш от първи до четвърти клас. Всяка планета си има ниво. Всяка душа, която се ражда на определено място, в определено измерение, тя се ражда спрямо нивото и спрямо уроците, които има да учи. И съответно земните души са тези, които не са завършили земния етап на еволюцията тук на планетата Земя. И тъй като в момента минаваме преход и нашата планета минава на по-високо ниво, т.е. едно нашето училище от начално го правят основно и съответно звездните души са тези души, които по принцип не живеят тук, но са тук специално за да помогнат на земните души за прехода и тези души, те отработват кармата на целия род и помагат да се въздигнат родовете отново. Като в звездните кодове ходят само в такива родове, които някога са били каймака на обществото. Това са били боляри, това са били хората с царска кръв, това са били аристократите, хора с таланти, лечители, целители, жреци, хората, които са служили на висшите сили, това са такива родове. И съответно тези родове по една или друга причина са пропаднали, са загубили своя блясък и сега в момента звездните души възстановяват блясъка на тези родове. И сега с тези портали, които минаваме с този преход, миналата година преминах само звездните души, за да може по-лесно да преработват негатива, също така да могат да се събудят и да намерят своят път към лична реализация, тъй като всяка звездна душа и всяка земна душа, която участва в звездните мисии, защото има страшно много души, които помагат на звездните души, работят заедно и това са годишните кодове 30, 31 и 33, които така стабилно взаимодействат с висшите сили. Това са кодовете на земните пазители, на духовните учители. Който му е интересно, може да погледне за кодовете на съдбата. Имам такова видео и да види там за съответните кодове по-подробно. И съответно за тези души, които участват в тази мисия, има после големи награди. Тоест нашите души участват в този преход или така наречен експеримент на висшите сили и съответно
с заслугите, които имат, труда, който полагат и негатива, който преработват, мъките и трудностите, които преодоляват и изтърпяват, после ще има много големи награди. Нали? Наградите са за нивата, откъдето идват в следващите си въплъщения, както и тук на Земята. Всяка звездна душа и всяка душа, която възроди своя род, ще получи благата на този род. И това са материално благополучие, здраве, семейно щастие и всички хубави неща, които нашите родове са заслужили чрез вярната си служба към висшите сили в миналото. Тоест, какво правим ние сега? Изчистваме се, освобождаваме от негативната генетика и негативните програми и отиваме и се включваме към здравите корени на нашето родословно дърво, за да може да ползваме силата и подкрепата на нашите предци, които са били някога в пряка връзка с Бога, живеели са дълго и щастливо и на Земята не е имало нито войни, нито бедност, нито болести, нито убийства. Нали, всичкият негатив и мъки и страдания са се появили, когато човечеството е нарушило законите и е започнало да живее по неправилен начин. И съответно сега с този портал, който минаваме, който стартира от днес до 21.12.21 година, преминава цялото човечество, т.е. на звездните души вече няма да им е толкова тежко, тъй като до сега те преработваха негатива самостоятелно и затова много от вас са се чувствали ужасно. Но това беше като подготовка за земните души, които да могат също да преминат през порталите с безопасна за тях енергия и на безопасно за тях ниво. И съответно сега нещата ще започнат да олекнат за всички звездни кодове и окончателен преход към новото измерение ще бъде на 2 февруари 2022 година. Тогава ще започнат осезаемите промени към издигане, към виждане на положителна промяна на положителните енергии. И сега в тези портали ние ще се възползваме, защото когато има такъв портал, слизат нови енергии. Тези нови енергии, които слизат, те помагат по-бързо старите енергии да си отидат и всеки ритуал, извършен в такова време, е много силен и помага да се смъкнат пластовете негатив, които са пречили на нашето развитие и на нашата еволюция и на възстановяването на нашите съдби. Като този ритуал ще бъде актуален по всяко време, по което го намерите, тъй като аз работя с квантова енергия и абсолютно всички видеа на моя канал са актуални и с времето дори стават по-силни. Така че дори да не сте намерили видеото по време на самия преход, това видео запазва времевата чистота и все едно се намирате в същия ден. Така че ритуал е актуален винаги и по всяко време. И така, такава методика квантова, както и канала Валкирия, можете да изучите в езотерична школа Валкирия, която обучавам хора и на който му е интересно може да заповяда, като всички данни за достъп до школата се намират под видеото. Единият начин е да станете спонсор на канала. Другият начин е да влезете през групите в Facebook и в Viber. Линковете са отдолу под видеото, като който реши да се запише, стартира с раздел инициации. Също така благодарим и на Zen Life за различните кристали, които ни дава да използваме в нашите ритуали, защото кристалите това са усилватели, генератори на енергия и ние чрез тях се свързваме към определени сили и съответно спомагаме за възстановяване на кристалната решетка на съдбата на човека. И така стартираме. Възстановявам връзките с Твореца на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род.
Анулират всички договори с тъмни сили, които са били изключвани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашите родове. Изцяло се освобождава матрицата от слугите на мрак, като се активира заземление и слив на всичкия негатив в земята. Сброс на всичкия негатив в земята, родов, личен и кармичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа, както и се анулират и примахват всички обети, които са били давани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашите родове. И изцяло се освобождаваме от последствията от тези обети, както и последствията от тяхното неспазване. Анулира се ложния контракт жрица, активира се истинския контракт жрица и се възстановява мъжкото и женското божествено начало, щастливата мъжка и женска съдба, семейното щастие, благополучието и просперитета. Анулира се ложния контракт маг, активира се истинския контракт маг и ние излизаме от състоянието жертва и поемаме отговорност за живота си, като ни се възстановява пряката връзка с Бога. Примахваме си възможни блокировки, заморозки върху чистките и активираме всички чистки. Печати, блокировки, заморозки примахваме, непрогляди, моръки, зеркален непрогляд, отворот от целителя, откати на целителя, активираме помощ на целителя. Закриваме всички магични войни, атаки, нападения и сражения и битки и примахваме си възможни въздействия на магия и кълдасво, пробой в енергоструктурата, въздействия за сваляне на защити. Унищожаваме всевъзможни подклади и подели, подклади, подаръци, гробищни подклади, енергията почистваме от негатива и възстановяваме защитите. Активираме магическите чистки в благо и активираме всички чистки и ритуали, които са за израстване, благополучие, просперитет. Изцеляваме всички емоции, като активираме енергиите на Луната. Изцеляваме всички енергии и емоции през силата на Луната. Благодарим. Активираме енергията и стихията на Слънцето и я хармонизираме, като се изцелява живота ни, успеха и благополучието ни на Земята, чрез силата на Слънцето и хармонизираме енергиите на Слънцето и на Луната в нашите животи. Благодарим. Изцеляваме мъжкото начало, изцеляваме женското начало и ги хармонизираме, като ги венчаваме в щастлив семейен съюз, както е било изначално заложено по договорите на взаимоотношенията като Бог и богиня между мъжът и жената. Благодарим. Изцеляваме от страхове и притеснения. Примахваме зелен змей, който отговаря за вредни навици. Изцеляваме от всякакви вредни навици себе си, нашите близки и рода от вредни навици. Примахваме структурата зелен змей. Безвъзвратно и завинаги. Благодарим. Примахваме негативни въздействия върху семейството. Примахваме негативни въздействия върху рода. Примахваме зли езици, клеветници, сплетници. Примахваме и освобождаваме изцяло от майчино проклятие, бащино проклятие, родово проклятие, печат на бедност, печат длъжник, печат предателство, печат триъгълник, печат откупника, печат наказана душа, печат адово колело, печат изгоя, печат на бедност и нищета, робски кръстове и печати примахваме. Примахваме всякакви програми на самота, виковуха, черна метка и печат на разрушение примахваме, черна вдовица, вдовишки черен вуал, вдовишки черен покров, мъртвешки саван, мъртвешка вода и въздействия всевъзможни на гробища. Примахваме порча на сапун, яйца, възли, прежда, конци, остри предмети, игли, кърфици, ножици, ножове и примахваме църковно кълдъство и погостен огън.
Примахваме порчи на неудачи и лош късмет, програми на неудачи и лош късмет, безсъние, стрес, порча, самопорчи, уроки, самоуроки, проклятие, самопроклятие, уговори, заговори, негативен настрой, негативен самонастрой, блокажи, травми. Освобождаваме от миналото, като изгаряме всички мостове и прекъсваме всички връзки и канали. Активираме пълно изцеление от миналото и отваряме порталите и мостовете към бъдещето. Унищожаваме плановете и пакостите на враговете и на конкурентите. Блокираме всички наши врагове, конкуренти, завистници, ненавистници, съперници и ги предаваме на Висшия съд, като активираме тяхното наказание и възмездие. Активираме кармата, плащането и програмата при възпитание. Примахме си възможни закълцовки, блокировки, цикличност и омагьосан кръг, злоба, завист, подлост и активираме унищожаването на застарял негатив, като примахваме ключова родова порча, ключово родово проклятие, ключова семейна порча, ключово семейно проклятие, всевъзможни въздействия чрез катинари, връзване на късмет и затваряне на пътища. Примахваме морок, път към сърцето и всевъзможни мороки, уморочки, самоуморочки. Примахваме негативни въздействия, като срезовка и обнуление на съдба, изломна съдба, капани, тупики, лабиринти, закълцовки, дългова яма, порча на документи на съд, измама и порча на реализация. Примахваме. Примахваме всевъзможни гробищни подклади и изчистваме негатива от енергията и възстановяваме цялата енергия, като поставяме защита. Примахваме шаманизъм, кражба, крадници на женска сила, енергия по рода. Примахваме всякакви родови демони, които се хранят с женска енергия и я крадат. Отваряме пътищата на щастливо партньорство, благополучие, просперитет и семейно щастие и продължение на рода. Примахваме родов негатив, родова програма жена жертва, родова програма мъж жертва. Примахваме негатив от социума, изчистваме негатива в енергията и поставяме защита. Изчистваме пространството, изчистваме цялото движимо и недвижимо имущество, което имаме от всевъзможен негатив, същества, същности, подклади, магични енергийни въздействия. Възстановяваме енергията на пространството, примахваме порча на разрив на отношения, внедрение на негативни програми в отношенията примахваме, трети лица от отношенията почистваме, възстановяваме връзката с стихията Земя, примахваме закритие на пътища и препятствия на пътищата, активираме заземлението и сброс на всички негатив в Земята, сброс на всички негатив в Земята, родов, личен и кърмичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа, сброс на всички негатив в Земята и от всички минали животи по рода и сегашния живот. Изчистваме енергията от негатив и възстановяваме защитата, като поставяме допълнителна защита и усилваме. Примахваме печати и метки на жертва, магия и печати на подчинение, подчинение с подселение примахваме, енергия от негатива изчистваме, възстановяваме и защити поставяме. Кражба, крадници на щастие и на късмет примахваме, негативна карма примахваме, кърмични привязки примахваме, кърмични връзки примахваме, енергията от негатива изчистваме, възстановяваме, защити поставяме. Активираме бърз изход от негатива. Порча на болести примахваме, порча на мъчение и на страдания примахваме, внедрение на негативни кърмични програми примахваме,
енергията от негатива изчистваме, възстановяваме, защити поставяме. Примахваме всички отработки в коридора на затъмненията, обратки след чистки примахваме и възстановяваме, укрепваме защитите и връзките с висшите сили. Меркаба възстановяваме, активираме, енергията почистваме, възстановяваме, енергокълбото почистваме, възстановяваме, енергополето възстановяваме, почистваме и защитаваме, всички негативни портали затваряме, връзката дух, душа и тяло възстановяваме, трансформираме негативните енергии в любов, мъдрост и сила, трансмутираме всичката негативна карма в любов, мъдрост и сила, възстановяваме всички изначални защити на висшите сили, родовите защити също. Примахме зеркален непрогляд, черно огледало, огледална магия, примахваме, зазеркалия примахваме, муладхара и физическото тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме, предателства, измами, интриги и клевети, обиди, разочарования примахваме, негативни въздействия на трети лица примахваме, както и всевъзможен негатив от социума. Канала и връзките с хора почистваме и изчистваме дявол, бесове и сущи всевъзможни, като изцеляваме изцяло от съществата и въздействията на нисшия астрал. Брояча на обидите обнуляваме, енергията от негатива изчистваме, възстановяваме, съединяваме и защита поставяме. Сватхистана, ефирното тяло почистваме, възстановяваме и съединяваме, връзките между тях, переклади на неудачи, нещастия и лош късмет примахваме и невървеж, беззаконие примахваме, възстановяваме енергията на справедливостта, енергията от негатива изчистваме, възстановяваме, защити поставяме. Манипура и астралното тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме. Родови отработки примахваме, молитви, отчитки на негатив примахваме, печати и метки на жертва, магия, печат на подчинение, подчин с подселение примахваме, астрални подключки и подселенци примахваме, изчистваме гръбначния стълб и го възстановяваме, като изчистваме, възстановяваме централния канал, енергията от негатива изчистваме, възстановяваме и защити поставяме. Анахата и менталното тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме, примахваме разбалансировка на душевното състояние, възстановяваме вътрешната хармония. Вишутха и кармичното тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме. Анжна, интуитивното тяло изчистваме, възстановяваме, съединяваме. Примахваме отворот от социума и отворот на социума. Негативни мисли, форми, програма страхове и переживания и страдания. Психоемоционална нестабилност примахваме, психоемоционалното тяло изчистваме, възстановяваме. Примахваме самобичуване, зависимост, самоизяждане и порчи на стихии. Чрез стихиите и почистваме всички стихии, като ги стабилизираме и хармонизираме. Отворот от майката, отворот от дете, отворот от родители, отворот от жена, отворот от мъж, отворот от семейство примахваме, кражба на време примахваме, енергия от магически негатив изчистваме и възстановяваме, поставяме защита. Сахасхара, божественото тяло, изчистваме, възстановяваме, съединяваме и примахваме окови, кандали, ограничения, всякакви вириги, въжета и всевъзможни ограничения, клетки на свободата и подчинения. Християнски егрегор почистваме от негатив, мюсюлмански егрегор почистваме от негатив, изчистваме всякакви негативи, дошли от негативни егрегори, както и примахваме всякакви присъди през религиозни егрегори. Примахваме порча на месо, активираме програма на самоизцеление, активираме поток енергия и сила, енергията от магически негатив изчистваме и възстановяваме, защити поставяме. Обратки след чистките примахваме, възстановяваме, укрепваме защитите на висшите сили, меркаба възстановяваме и активираме, енергията почистваме, възстановяваме, енергоструктурите възстановяваме,
енергопотоците възстановяваме. Правилния енергообмен възстановяваме и възстановяваме работата на всички чакри, клетки и системи. Връзката дух, душа и тяло възстановяваме и почистваме. Като примахваме всякакъв негатив, дошъл през астрала, и поставяме защити от астрала. Примахваме волтове и кукли, порча на красота, излом на съдба, въздействие на съдба, възстановяваме изцяло съдбата. Порталите затваряме, магически нападения закриваме и блокираме всички врагове и въздействие от черни магове и всевъзможни черни практици. Примахваме родов негатив, кармични печати, възли примахваме, лична карма почистваме, негатив от социума примахваме, беди и нещастия примахваме, бисове, гробишни бисове, демони, сатана примахваме, договорите разторгваме, некромантия примахваме, саморазрушение примахваме, печати на съперничества примахваме, манипулации, негативни програми на главата, черна магия, кълдасво примахваме, печати на кълдасво, примахваме черните и сивите, въздействието от тях, въздействие чрез нисшия астрал примахваме, сглаз, уроки, самоуроки примахваме, ларви, сукуби, инкуби примахваме и всевъзможни въздействия за сваляне и пробиване на защитите, затваряме, закриваме и блокираме. Като затваряме всички пътища на враговете и на колдуните и черните практици. Порча на скандали и караници примахваме и разваляне на отношения, привязка чрез подселенец примахваме и гилет примахваме импотенция и фригидност и всякакво заключване на сексуалната енергия, на сексуалния живот. Енергиите почистваме и възстановяваме, защити поставяме. Примахваме мороки и илюзии, руническа магия, переклад на негатив, преживяване, страдание, притеснение, въздействие чрез морок, ограничения примахваме, студ и от студа примахваме, енергии почистваме и възстановяваме, защити възстановяваме. Възстановяваме огъни и жизнените сили, примахваме вмешателства и внедрения, енергетически стяги и копири примахваме, всевъзможни ложни контракти разторгваме, призив на черни примахваме и стихиите на хаоса, затваряме вратата на злото, личните защити възстановяваме и усилваме, енергиите почистваме и възстановяваме, защити поставяме. Сдвиг, точка сборки на енергията примахваме и примахваме всички пириплюсовки, като стабилизираме точка сборки на енергията. Примахваме чернокнижие, вудо, енергиите почистваме и възстановяваме, защити поставяме. Ритуали на стихии примахваме, енергиите почистваме и възстановяваме, защити поставяме. Самобичуване, бездействие, внедрение на негативни програми, подавление на воля, обман, присушка примахваме, зависимости, подчин и подчинения примахваме, кучешки, каишки и всякакви белезници примахваме, замки, въздействие на глава, енергиите почистваме, въздействия от негативни въздействия, възстановяваме енергиите и поставяме защита. Психоемоционалното тяло почистваме, програма баланс и хармония на емоционално ниво активираме, поддръжката и помощта на висшите сили активираме, баланса Ин и Ян и енергиите стабилизираме и хармонизираме, връзката дух, душа и тяло възстановяваме и хармонизираме, енергоструктурите възстановяваме и хармонизираме, енергокълбото почистваме и възстановяваме, Меркаба възстановяваме, активираме, Меркаба възстановяваме, трансмутираме всичката негативна енергия в любов, мъдрост, сила, защитите възстановяваме и хармонизираме и стабилизираме всички чакри. Първа чакра, втора чакра,
Трета чакра. Четвърта чакра. Пета чакра. Шеста. Седма. Осма. Девета. Десета. Единайста. 12. И се изчистваме, освобождаваме на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена, измерения от всички минали животи, породе сегашния живот, от всички си възможен и съществуващ негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни отношения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. И се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, заби, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот, на мен, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, сброс на всички негатив в земята. Родов, личен и кармичен, от всички членове на рода, от родовата материца, от родовата душа. Сброс на всичкия негатив в земята. И каналите ще работят до пълното изпълнение на поставената при тях задача, след което ще се освободят с любов и благодарност, като ще ни извеждат хармонично, с безопасна за нас скорост, като ще лекуват дискомфортите и страничните ефекти от чистенето и ще ни изпълват с чиста енергия и ще ни зареждат, докато изцяло преминем в пето измерение. Благодарим! Това беше от мен за сега. Приятели, бъдете позитивни, радвайте се на живота, защото сега, в новото време, имаме уникалната задача да бъдем щастливи и така да бъде истина.